Айде към двореца. Ето го двореца. А? Не. Идвам. От втория етаж излизате. Не се връщате в посочно движение, ако заповядайте. Благодаря. Това е излуката на двореца. Мария Александра Виктория. Това е кралицата, създателката на двореца. Мария Александра Виктория. Золота. Картините. Интересни картини. Виж. Много са интересни, нали? Чай само тук да погледна и се качваме нагоре. Да. Красота. Та ще Ето 500 200. Колко е? 500. 250 евро ли? Еми... антика. Това са на кралицата това. Виж бижутата май. Айде набери до това. Айде. Набери какво. Колие и гривна. Птици. 200 лева. 200 лева. Идвам. Айде. Айде. Лотос. Заповядайте. Мулцумesc. Двореца. О, мама. Ето, мама. Виж колко старо огледало. Не се е щупило, защото се пази. Елате да видите банята. Елате, вишнак. Вижте. Преди години вижте как е било. Виж леглото и как е било на кралицата. Виж, това е на кралицата леглото. Виж банята и как била. Виждаш ли банята и?
Виж, това е нейната баня. Това е на кралицата банята. Това е на кралицата банята. Вижте. И това е... Виж, това е тоалетката й. Деца обличала тук. Правила са. Ето виж. Има и такова. Виж, тук е сядала. Виждате ли? Сядала е тук. Тук е живяла тя. Живяла е тук. Това е Когато е била. Виж снимките й. Виж. Румънската кралица. Ето терасата е от тук. Виждаш на терасата й. Ето. Ето виж тя. Виж Илко, тук има снимки. Когато е сядала тук на прозореца си. Тук виж е спала на леглото си. Виж тук е сядала. Виж тук на камината си е стояла. Да, всичко това се е пазило в нейна чест. И двореца се е опазил в нейна чест, и градината й, ботаническата града, всичко това тя е направила тук. Колко красив плаж! Много е красиво. Изхода ни откъде е сега? Мамо, виж, там можеш да влизаш. Илко, изхода ни откъде е? От какво да видим? Там е затворено, май. Затворено е. Не е затворено, виж, отворено.